почина ли? Да. Здравейте! Ще спратим едно видео. Операторът ми е нов, чисто нов. И трябва да не спуснем и пресечката. Днес продадох първия си имот в София. Принципно той беше втори като оферта, но първи се продаде. Признавам, не беше лесно, но с помощ от колеги и с целия ни опит, който имаме в Плевен, се оказа, че стратегията, която ползваме в Плевен, работи много добре и в София. Тръгнахме от висока цена, опитахме да вземем максимума от пазара, това, което правим за всички продавачи, и де-факто може да се каже, че вече сме подготвени да ви продадем имотите в София. Стига някой да има желание за това нещо. Знам, че има много агенции, конкуренцията там е много сериозна, но нашия опит е още по-сериозен и нашия бранд е на 30 години. Казвам се Ангел Иванов от фирма Андромеда Плевен. Мога накратко да разкажа. Наши стари клиенти, в смисъл отдавна клиенти, не са стари хората, ми се довериха за тяхното жилище, държаха точно аз да им продавам имота. И всъщност аз съгласих, помолих за помощ моя колега от Арко, който е на пазара в София, Людмил Боянов се казва. Люси, благодаря, ако видиш това видео. Той ми помогна с оценката, за втори път го прави, още един имот продадохме в София, още не сме го финализирали. Пак Люси ни помогна в началото да оценим, оказа се доста прецизна неговата оценка за тези имоти и за двата. Единият вече е реализиран, днес мина сделката, чакаме само усвояване на кредит. Това нещо ни донесе много опит. Преборих с много служби в София. Някои колеги твърдяха, че не може да се издаде този идеон за документ. Но аз пак доказах на себе си, че мога да свърша това нещо и да направя всичко възможно за нашите клиенти, да им се случат нещата. Имахме малко кризисни моменти, имахме притеснения за срокове, за условия, но днес сделката мина, всичко потече като по вода. Може би е свързано с ретроградния Меркурий, който чакахме да свърши и тогава да минем сделката. Купувачката вярваше в това нещо. Оказа се, че доста леко мина сделката. И да спра малко със самохвалството. Това, което ние можем да правим, в това сме добри и съветвам всеки, който има нужда от такива услуги, да се обръща към нас. Или към някой като нас. Просто изпитан професионалист. Младите нека бъдат готови да се учат от нас. Ние търсим хора, искаме да разширим екипа и да предадем това, което можем